Моя метод за справяне с зависимости. Аз не работя с зависимостта. Тя не ме интересува. Работя с това, което стои зад нея. Социални мрежи, алкохол, цигари, наркотици, храна. Това не е проблем. Това е решение. Решение, което си открил като бягство. Защото не можеш да понесеш това, което се намира вътре в теб. Моята задача е да открия първо причината, която те кара да бягаш. Защото ако не решим проблема, след време ти пак ще се върнеш към старата си зависимост или ще я замениш с някоя нова зависимост. Клиентите ми говорят за тяхната зависимост, но аз слушам повече това какво е било тяхното детство. Страховете, които са потиснали, емоции, които са скрили и най-вече проблемите, които не са решили, защото това е корена на проблема. И когато изкорениме този проблем, следствието изчезва автоматично. Аз работя с мислите на човек, защото зависимостта не е само физическа, тя е и ментална, затова моята задача е да променя начина, по който човек мисли. Ако и ти не можеш да се освободиш от твоята зависимост, напиши ми на лично съобщение, готов съм и ще ти кажа как да го направиш.